Здравейте, приятели на платформата Цветен лабиринт! Намираме се в книжарница галерия София Прес на улица Славянска, 29 в София, където има една необичайна и много красива изложба. Защо необичайна? Защото са събрани 6 художнички с техните произведения, всъщност на едно място. Тук срещу мен е галеристката госпожа Олимпия Даниел. Всъщност, галерист или галеристка да казваме? И двете съм. И двете са валидни. Галерист и галерист. Да, и двете са валидни. Защо толкова, необичайно много събрани художнички на едно място? 6 на брой. Аз мисля, че са достатъчно и съвсем добре. Един екип от 6 авторки, които необичайно по-скоро тяхното постоянство и задълбочаване в тази тема. Вече няколко години, през годините правят изложба, посветена на градините и като че ли всяка година по-добра става изложбата им, защото наблюденията, зрелостта, предполагам гледните точки, любопитството им дават невероятна храна и мисля, че резултатът е впечатляващ. Всъщност изложбата се казва Градини на вдъхновението. Градини на вдъхновението и авторките са Елена Георгиева, Мария Райчева, Румяна Русинова. Участват Петя Денева, при чиито работи сме в момента, Румяна Русинова, Теодора Дончева Теч, Мария Райчева, Елена Георгиева и Игната Василев. Какво ви вдъхновява вас в изкуството? Защото виждам, че тази изложба има много цветове, много колорит, много растения, събрани на едно място, много цветя. Вас това вдъхновява ли ви? Разбира се, най-много ме вдъхновява да работя с талантливи автори и предизвикателството, може би, че нямам градина, но винаги съм искала да имам, така че ето, поне за няколко седмици в годината, живея в една прекрасна градина. Това е много добре казано. Поне за няколко седмици в годината вие живеете в една прекрасна градина. Картините наистина са прекрасни и много колоритни, и много цветни. Какво ги отличава и какво е общото между творбите на тези авторки? Може би общото е тяхната страст. Ги отличава различната им гледна точка. Някои се фокусират повече върху детайла, някои харесват общата картина. Разнообразието и наистина таланта им да виждат нещата по специфичният им начин. Градината е основополагаща в твоето творчество. Всичко свързано с градината, тъй като ние неведнъж сме правили интервюта с теб и разговори. Разговорите с теб винаги са много интересни, защото ти си от тези творци, които намират вдъхновение в природата, което за мен е едно от най-великите вдъхновения. Едното е природата, другото е любовта. Това са двете най-велики вдъхновения в изкуството. Нали така? Доколкото си спомням, ти си един от основателите на Дафни. Да, и аз съм член на дружеството на анималистите, флористи и научни илюстратори. В България. В България. Да. Аз съм ненаучния елемент в това дружество. Трябва да има и такива. Да, което е прекрасно и събира чудесни творци, които са безценни за да запечатат
прекрасната българска природа. Да, ние от Цветен лабиринт сме ги снимали, изложба, която организирахме преди няколко години на Дафни и беше много, много интересна. Да. Но сега да минем към тази настояща изложба. Ти освен художник, известен художник, си и куратор, доколкото разбрах, на цялата тази изложба. Да ни кажеш нещо за другите твои колеги? За втори път се събираме. Специално, може би това ни сближи, че обичаме природата. Това ни вдъхновява и те са страхотни живописци и скулптор. И за това реших, че пак е добре да се съберем този път не градините на София, а всички градини да бъдат, които са ни вдъхновили. И мисля, че се получи много добре, защото и 6 сме отдадени на работата си. На природата. И на природата, и на която красотата. Да. Ще те помоля да ни кажеш по няколко думи за твоите колежки, за другите художнички в изложбата. Да започнем от това. Тази малка пластика е на Румяна Русинова. Единствената скулптурка в изложбата. Единствената скулптурка, която постепенно стана така голям почитател на градините и това всичко го сложи в малките си пластики. Прекрасни са, наистина. Прекрасни са, пълни с цветя. Тя откъде е? Тя е от Габрово. От Габрово. Обича планината също. Така че да, много планинари има в нашата група. Ето Петя, която е... Петя, коя? Петя Денева. Петя Денева. Това са нейни картини. Това са нейни картини. Банановите листа. Страхотен живописец. Да. Близък план и тя тук е направила на тези бананови листа. Да, тя е от Балчик. Морско чедо. Морско. Прекрасни цветове. Това, доколкото си спомням, беше в Париж. Много са и колоритни картините, наистина. Много цветове, много слънце има в тях. Има. Слънце, да. Петя е много чувствителен човек. Прекрасен живописец. Да. Още една скулптура, която е любимата ми от всички останали. Цялата е в това е едно флора. Това е едно богинята Румяна, флора. всяко едно цветенце изработила. Невероятна е. Много е красива. Много. Да, тази пластика тя влага много така и от родния си край. Носи също елементи от тях влага и стават безкрайно интересни. Този акварел? Акварела е на Петето. На Петя, да, на Петя. Малкото Пете, което има голям талант, както аз казвам. Да, тук преминаваме към... Теодора е направила страхотни неща с маслен пастел, които ако не ми беше обяснила как, аз просто нямаше да повярвам, че толкова филигранна работа може да се получи с маслен пастел. Много са красиви, да. Да, от Хърватия са тези... Това е псевдонима, Теч. Теч, точно така. Този акварел на кога? И това е нейн акварел. Прекрасен е. Нейните олеандри. Да. Пак там прекрасни са, много деликатни, много нежни. Много е хубав акварела. Изключително финно. Тук сега плавно преминаваме към едни други картини, Мария, които се отличават също от всички останали. Мария е невероятна с нейните пастьозни пейзажи. Много харесвам нейното усещане за цвяти. Мария, чия е тя? Райчева. Мария Райчева. Изключителен планинар. Когато Мария снима, примерно, планински бури, снегове и тя тръгва по билото на някоя планина, невероятна. Добре, това е чудесно, обаче тук виждам едни летни пейзажи с много цветове, с много колорит, с всякакви нюанси. Този ми е любим от нейните, макар че и тези са прекрасни. Това е някакъв морски пейзаж, виждам море отзад. Гърция, портокали са, може би това. Прекрасни. Много красива. Много ми харесва нейната пастьозност и усета и към цветовете.
невероятно. Ярки картини. Да. А тази на кого е? Нейна. Също е нейна. Също да. е нейна. Тя се различава обаче от другите три. Ами да, не съм я питала защо толкова много се Като различава. жанр, ако мога да кажа. Да. Да. Много интересна. Какво ли изобразява? Трябва да видя как я е написала като име тази картина. Прилича ми като че на някакъв... На някаква маслина, като до морето, дървета, не знам. да, като се вгледа човек. Да, като се вгледа. Прекрасна е. От Мария Райчева отиваме в тази част на галерията. Тук май са общи картини. Тоест от различните художнички, нали? Мария. На Мария, да. Теодора. Петето. Петя. Аз и Елена. Елена, за която не сме говорили Още до не сме сега. говорили, а това е Румяна. Прекрасната. Нещо да кажем за Елена? Елена е чудесен, деликатен човек с усещане за живопис страхотно и може да се види и за как буквално избухва, примерно. Това също е нейна картина. Нейно, да. И тези малките също тук. И тези малки филигранни картини, които са нейни. Много са красиви. Има някаква, как да кажа, препратка към класиката. Да, към холандските. Към холандските майстори. Холандска живопис, да. Прекрасни са и тя е така... Всъщност, мисля, че добре се... Събрали сме се точните хора. И аз така мисля. Да, които сме луди на тема природа. Да. И тя е част от тези лудите по природата и една прекрасна колористика, която тя влага. Много детайли има в тези малките картини. И то прекрасни детайли. И пак много колорит, много цвят, много нюанси. Много особено, много невероятно. Наистина са прекрасни. Радвам се, че сме толкова хем различни, хем по еднакво. Това, че ви обединява усета към... любов. Точно така, към природата и към красотата и към цветята. И това е последната скулптура. Това е на Румяна, последната кукера. Това е кукер, нали? Кукер, да. Той ми прилича малко като на египетски кукер. Има нещо, от египетските скулптури на богове. Много е красив. Носи цвете. Да, много е такъв, като жив стои. Много... носи цвете. Да видим. Ето, кукера носи цвете. Страшна муцуна, обаче носи цвете. И той е любител на природата, да. И той е любител на природата. Да. Много ти благодаря, че прие поканата ни. Благодаря ти за разказа и за още веднъж за хубавото усещане, което така създаде у мен цялата тази изложба, защото аз бях и на откриването. Да. И се надявам за в бъдеще пак да се събираме, защото имам някои идеи, малко да разшириме групата и... Каквото кажеш, го правим. Цветен лабиринт е на твое разположение в книжарница, галерия, София Прес. Заповядайте да видите тази уникална изложба.